Така, казвам се Светлана Романова, Вячеславова и съм дъщеря на Роман, който е единствен син на майка си Добра. Добра е една от четирите дъщери на Мария Пенкова и единствена дъщеря на дядо Поп Константин Дъновски и сестра на Петър Дънов. Тя е родена Мария 1860-та, починала е 43-та година. Дънов е роден 64-та, както знаете, починал 44-та. Аз съм родена 50-та година и когато поколението на прабаба ми Мария и на Петър Дънов вече са си били отишли, имах шанса да бъда отгледана и възпитавана от нейните 4 дъщери на Мария, които ми дадаха и ме научиха възможно най-доброто, което трябва да знае един подрастващ човек. Правиха го строго, последователност, постоянство и взискателност. Много строги баби. Това не пречеше на баба ми Добра, когато я пита защо не ме е научила да се кръстя, тя отговаряше, като порасне, сама ще се научи. Така и се научих сама. Свободната воля е в основата на отношенията в семейството на дядо Поп Константин Дъновски и този съм утвърдил се, борил се в трудните времена за българската църква срещу турската и гръцката съпротива. Вестник Тракия през 27-ма година пише в некролога си за дядо Поп Константин. Като за тракийски духовник, пръв български учител във Варна и Балчик, пръв български свещеник във Варна, Бог да го прости. Децата на Мария и Петър. Децата Мария, Петър и Атанас, техните деца на Добра и дядо Поп Константин, всеки има своята духовна свобода да поеме своя път. Път за всеки от тях, много различен, но всеки има възможността да се отстоява с всички трудности, пред които се изправя в своя избор. Прабаба ми Мария се жени за Пенко Станов, добър приятел на баща й, доста по-възрастен от нея. Тяхното семейство стават първите членове на църквата във Варна. Тя е викана в метрополията като дъщеря на свещеник, че е станала протестантка 85 година и от протокола се чете колко достойно се е защитила и обосновала своя избор. Техният дом се основава евангелски дом, даряват се строителните материали, който е бил за строежа на техната къща за изграждането на църквата в Варна. Мария подкрепя брат си Петър Дънов да замине за Америка. Семейните спомени разказват как дошли годежари да я искат за жена и баща й я дал, съгласил се, а тя не искала. Малкият Дънов видял как пада куча на царевица, пръснал се, а той бил на 10-12 години и е успокоил. Нищо няма да стане. Навръщане, каруцата с годежарите се обръща и те загиба. Мария и Пенко имат 5 деца. Син Константин, дъщери Люба, Йордана, Добра и Ана. Константин решил да си търси късмета в Америка, но закъснял за кораба, изпуснал го и след това кораба бил потънал, не е Титани, но всички мислят, че и той е загинал. Той се връща след една година. Доста различен е бил от семейството и за него най-малко се знае изобщо. Никой нищо не говори за него. Явно бил голям чешит. Майка и Мария продала едно лозе и дала парите на Константин, за да може да си търси късмета, но никой от дъщерите не е посмяла да попита: «Мамо, ти защо му даде на него парите, а на нас нищо?» Люба се омъжва в София за Васил Чакалов, говоря вече за дъщерите на Мария, военен съдия, те имат един син Светослав, Светослав има две дъщери, той е юрист и 5 внука. Люба е единствената племеничка, последователка на Войчо си и умира на изгрева през 51-та година. Тя била дановиска. Йордана се омъжва в Шумен. Нейн мъж е Васил Узунов, учител по литература в Битолската гимназия, след това в Видинската, в Търновската, контактува с Дънов на един от първите събори, също дановис. Той е писател, издава 25 книги. Но 47-ма година ги забраняват като много патриотарски. Участва и описва Балканската война, сътрудничи на много вестници, списания, издава Бяло братство, забранение 47-ма година. Те имат 2 сина и 2 дъщери и 4 внука. Бяхме много близки с Мария, която е дъщеря на Йордана,
Тя е много добър разказвач. Нейна е заслугата за едно подготвено родословно дърво на рода Дънов, за което гарантирам, че е вярно. И тя успяваше да поддържа приятелство и с всичките ни роднини. Всяко лято идваше тук в Николаевка и се срещаше с някой, но така и не знам с кого се е срещала. Тук вероятно е имало някакви родственици. Тя разказваше как дядо Поп се качва по стълбите в къщата в Николаевка с скалните обувки и жена му казала не дей, а той се шегувал пак ще измиеш стълбите. Добра моята баба отива да учи във Франция, в Гренобъл, после се разболява, после отива в Киев, там е завършила стоматология, оженила се за руснак, но се прибира с сина си само в България. Тя никога не чува нищо повече за мъжа си в Русия. Баща ми умира и те му отгледаха. Най-малката сестра Ана се жени за Георги Семерджиев, също протестантка, много активна в Кюстендил. Там живееха, те имаха една дъщеря, трима внука. Сестрите бяха много различни, но живееха задружно, в хармония, любов. Това са моите спомени за поколението, което му отгледа и възпита. За себе си мога да кажа, вече съм пенсионерка, завърших хидроинженерство, работих като инженер по експлоатация на големите язовири в България. Имам двама сина, пет внука. Николай работи като предтърговец. И двамата са сериозни момчета. Чувам за братовчерите си, които са по цял свят, повечето са в Америка и в Канада. И всеки със своята мисия, всеки е достоен, прекрасен, родовата памет ни свързва и все още ни държи в хармония. Благодаря на професор Александър Периклиев Георгиев, който написа чудесната книга за родословието на Дънов. Вечна им памет да почиват в мир и живот и здраве на всички, които сме тук. Ама чакай. Няма да се разминиш. Аз слез долу. Спокойно да... Трябва да прегърна малко, за да се успокоиш. Сега, айде кажи си ай няколко думи въобще за... За това, кога разбра, че ти си потомък на Дънов, нещо въобще. Е така съвсем отпусни са, кога дойде за първи път. Е така някакви човешки неща от... Аз сега Кога разбра, че ти си потомък на Дънов? Кой ти го каза въобще? Как? Нищо не се говореше в къщи. Значи, моите баби, колкото и да бяха организирани, за него не говореха. Те самите бяха протестантки. Едната ходеше в църквата доктор Лонг всяка неделя. Ана, както и казах, Кюстендил се събираха там в една къща, свираха си на пиано, когато съм била в Кюстендил и мене ме е водила. И това беше. Думата Петър Дънов не се споменаваше. И те не обичаха да говорят за починалите. Тяхно така верою беше, че починалите трябва да почиват наистина оттатък, си имат много работа и не трябва да им пречиме. И може би леля ми така, давайки ми това родословно дърво, нещо да сме споменали там. Тя, например, ми казваше, че чорбаджият Анас е бил отровен от гърците, като отишъл там да се в Цариград. Това са нейни думи. Сега не знам тя откъде го беше разбрата. Не е доказано, но просто го споменаваше как там умира. И това е естествено, че гърците са се борили срещу него и един такъв човек. И те са като сегашните терористи. Трябва да ликвидираме този дето пречи и ни мъти водата. Това са нещата. Не мога да кажа, че някой конкретно ми е казал ти си племеница. Може би по-скоро Георги, като иде вкъщи и към ти си еди коя си, дай да видим какво ще ни кажеш. И така ме деца казва, започнахме да ровиме нещата и аз да си рова спомените и да изваждам нещо. Но и казвам, бяха много мълчаливи, времената бяха такива, че аз бях малка, не трябваше пред мен да се говорят работи, които мога да си изпусна навънка. И това може би беше и причината така да не се говори толкова за Дънов. И нямам какво нещо да разказвам много силно и много сериозно. Да, няма да там още един само въпрос ми. Кажи за Николаевка конкретно. Как го чувстваш това? Чувстваш ли го като нещо? Да, веднага някакси, още с миналото идване беше много вълнуващо като дойдох, защото бях чувала, че тук е къщата на
на дядо Поп, и т.е. тук той е прибивавал, чурбаджия Танас и така в родословието, както почва, нали, с него, родословното дърво. И наистина е вълнуващо, все пак кръвта вода не става. По някакъв начин ти дава някаква енергия, нещо иска от тебе. И така наистина ме вълнува тук, като идвам. Много, много ми харесва. Той се я захаресва на самото място, да е прекрасна. Но така, не мога да кажа нещо много конкретно за това всичко, което си спомням и което са ми казвали, ето съм ги написала тия работи. За дядо Поп, за баба Мария, как седяла на коленете на дядо Пенко и така после се оженили те. Бил приятел на баща и явно доста голяма разлика в възрастта. Да, колко чешми има в Николаевка? Колко чешми има в Николаевка, знаете? Знам, не, кажете. По някакъв начин се е обвързала с вашата съдба. 28. Да, нали имаше един от родствениците, беше нещо хитро, това е правило деницата тук. Чурко и това. Да. Случайно аз тръгнах по този път. Брата на Мария, да. А, той е бил той. Ама беше по това начин. Ти хидроинженерството нещо. Той не дойде. Той дойде по друг път, по друг начин, но все по нещо с времето си, но явно, че е имало някаква ДНК заложена. Така, приятели, знаете, че една част от това, което тя разказа сега, Светлана, да благодарим, да не мъчим повече, тя го е разказа и пред видео с подробности, с снимки, така че ви, някои от вас може да го знаете, други може да го намерите, има го в YouTube, така че още веднъж много благодарим. Да.